как можете да разпознаете биоробота от истинския човек. Биоробота се стреми към материалното, а човека, който носи Духа Божий, той се стреми към духовното. Той търси да се усъвършенства. Там тя говори, че има прераждане, но че не всеки. Че има иерархия. Че това, което става на земята, и на мен ми го е казвала, това вика, което става тая битка на земята, става и горе. На човекът му е дадено толкова много. Толкова много. И той трябва да се развива духовно.